ЗДР. Ще снимам видео как правя слайм. Да, слайм като 2016 година. Започваме. Ще ни трябват вестник, кутия, лепило, барканка, който може после да изхвърля, мерителен съд, боракс и пяна за бръснене само за мъже. Почваме, като отваряме лепилото, за което тичах до книжарницата, за да го взема. Отвори го. Взимаме мерителния съд. Слагаме цялото, сигурно. Това май ще ми отнеме цялата бутилка. Да, отнеме цялата бутилка. А дори не е догоре. В мерителния съд. Това е толкова загуба на лепило. Нали е само 3,30. Останалото бутилката ще го пренеса в друг съд, който после да използвам лепилото по стените, но сега не ми се занимава с него. Сега изсипвам лепилото в съда, който ще бъркаме. Бъркам. Това е толкова много лепило. Дори... Да, много лепило е. Това е много лепило. За съжаление не мога да поставя камерата така, че се вижда и отдолу, и лицето ми. Въпреки че не знам лицето ми, защото трябва да се вижда много. Но нали правя видеото за Йоана. Сега, рецептата е 1:1. Половин мерителен съд лепило, значи малко повече пяна. Това трябва да се снима. Ето, сипвам. Добре, така няма да стане. Момент. Трябва ми клечка от някъде. Нали имах лъжица тук? Отивам за лъжица. Айде сме! Понеже не знам колко мога да показвам от кухнята си, поради private reasons. Ето, махаме. Се опитвам. Говоря в множествено число. Като един истински ютубър. Сега, каквото имаме тук, ще го разбъркам. Бъркам. То се стана слайм и преди, и без да добавям боракс. Горе-долу. Пак съм аз. Хубава мечка там горе е, нали? Представям си това да го кача в YouTube. И хора като Даная да го видят. Хич да не говорим за индикациите. Така, направих каквото направих. Това е доста добра смес. Никога не ми се получавала толкова добра смес. Никога. Искам да добавя боя. Ще добавя боя. Какъв цвят да е? Не питах теб или вас. Синьо. Ще взема... Как трябва го... Синьо. И изведнъж стана тъмно. Синьо. Слагам синьо. Ето синьо. Сега ще правим транзишън. Без изпускам камерата. Сега вече прилича на... Вече смятам, че е готово да преминем към следващата стъпка. И тя е боракс. Наколкото разбрах, и добре, че гледах видео в YouTube от някакви 10 годишни деца, че е хубаво да се слага малко по малко боракса. Аз щях да сложа целия пакет. И отново да си проваля слайма, както винаги съм правила. Слънцето дойде! Сега, боракс. Сериозната част. Бам. Май, това е достатъчно. Добре. Няма да слагам повече за сега.
Знаеш какво сетих? Гледах видео от американка, от професионалистите, които измислиха този слайм. И жената сложи първо боракса в вода, разреди го там и после слагаше малко по малко вода. А иначе на 12 годишно хлапе, дето направи слайм, по абсолютно същия начин, който аз го правя, сложи директно боракс и стана на гъс. Отиваме за вода. Не взех боракса. Боракс. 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 Кана с вода. Later. Водата е готова. Шли? Не. Не. We're back. Между другото, това е състоянието на слайма. Вода. Тук е по-добре. И взимаме една лъжица кана. Мъничко. Оп. Сега бъркам. Че няма да тръгне, но тръгна. О, но. О, не. Не! Искам да се получиш, искам да станеш. Но на 20 годишно хлапе предупреди, че точно това може да стане. Че ще стане, ако се добавя прекалено много боракс. Дори не мислех, че прекалено много. Не е невъзможно да се разбърка. Нали? Взимаш го в ръцете си и почваш сам да си го правиш. Не се получи. Стана и това. Но направих много набързо. От лепилото, което беше останало в кутията. И стана това, което е вече каквото трябваше да стане на първо място. И е супер. Thanks for watching and I'll see you later. Bye!